Пада ви се трудната задача да председателствате Европейския съюз след британския референдум. Едно събитие, което ще има дългосрочни последици за всички нас. И докато вървят споровете, дискусиите за бъдещата посока на икономическата, социална, институционална политика на Европейския съюз, трябва да се правят конкретни стъпки, които носят резултати и които наред с това показват загриженост на Европейския съюз за хората. Най-големият проблем или един от най-големите проблеми е младежката безработица. Затова европейските социалисти разработиха Европейски план за младежта. Той има 4 стълба. Изисква много повече пари, до 20 милиарда евро, за младежката гаранция. Той изисква Еразмус плюс за всички млади хора в Европа. Той изисква европейски културен чек за всеки млад човек. И той изисква детска гаранция в Европейския съюз. Ако в председателството направите конкретни стъпки за реализацията на този план чрез ревизията на многогодишната финансова рамка, това ще бъде много добър знак за Европа. Благодаря ви.